Здравейте, YouTube! В момента сме в Minecraft Phone X PvP с Маймуна BG и разбира се Експерта BG, би трябвало да го знаете. Ето тук ви спаунва на това купче, това е спаунва ви. От тук продължавате, малко ми лагва, защото правя много неща в момента. Това заходни се много лагва. Така, тук си продължавате. Някакво честче има май тук. Майко! Оле! Само вижте какви неща ви дават. Protection тройки. Охо! Това е уникално. Тук като следиш долу си правиш PvP-нцето, разбира се. Преди около 3 часа направиха сървъра с друг спаун, абсолютно всичко е реснато. И според мен даже е много по-готин. Уникален е. Сега ще видим ларповете. Нека отидем на първия. Ларп крафтинг. Опа. Крафтинг. Че ми е тъмно и не виждам в момента. Така. Ето телепортването е 5 секунди. Според мен трябва да го направят на 4, но и 5 си е добре. Така. Еми да, ето тук общо взето не мисля, че има PvP за... Да, и тук си правиш, нали, ето ти го крафтинг тейбъл и... Ясно е. Warp Drop Party. Опа. Я да го видим и него. Често да ти кажа, не знам какво е това. Тук може би евент или... Евент ли? Да. Warp Enchant, да, това са зенчопваш айтемите. Warp Panda, ще ви покажем. 4 секунди по тук, да не сме направили сега по 4 секунди, какво става? Ами, това е Warp Panda, тук има много ендермани и ще взимате ендер перлин. Не знам дали вече тук има PvP. Има. Да, има, Маймуна BG го каза. Еми, тук се биете, нали? Така, друг Warp. Warp. Опа. Опа. Warp XP. И това е за събиране XP. Warp Help. Какво ми става, бе? Много ми бъгва нещо. Така. Това си нямаме на представа какво е. Може би тук нещо трябва да се катериш. Добре, сега какво е това? Аха! Това е за... нещо като командите, да знаете. Я ви Warp. Фу, това е може би на спаунер някъде друг да биеш там прасета, крави. Милка. Знаете ли Милка? Тя... много лесно се убива. Warp Jump Price. Това е Jump. Ама не знам какъв е... какво ти дава. Много е яка, аз минах джъмпа. Така ли? Значи дава ти Protection, тройки, Unbreaking, дъма сетове. Ома, смятате само за едно минаване на джъмпа ви дава толкова яки неща. И един дъма меч, ама той ми е Fender Chest и сега. Дава ли легове? Да, е. Охо, само за едно джъмпче. Да си правите забавление и да взимате яка награда. Така. Това са ранковете. Phoenix. Оле, само гледайте, всеки ден взимате 4 лега, 15 голден епок и ето тези прекрасни неща. Сега това е Donator. Това не ми харесва. И другото Immortal. Вау! Била си го.
Да. Ами още дето е това, тук е някакви точки. Хора, какви сте точки, бе? Ами, не знам. Честно казвам. Може би не е с пари, не се знае. Това е хубавото. Така. Warp. Това е хубавото, че може би не с пари, не знам точно. Warp Rules. Така. Warp. SMS ще ви покажем. И после шопа, защото той е много важен. Ага. Това с точките, значи. Ето ги цената. Всичко си е обяснено. Кеф. Warp Shop. Така. Сега ще го прегледаме. Ами тъй като е нов спаун, преди би трябвало да има други неща. Ага, ето ги тук навсякъде. Там бяха плошенките. Всичко се е обяснено, това е хубаво. Легове. Така. Мале, вижте един лек. За колко се продава? За почти 10 000. Еха. И така нататък. Сега няма да гледаме целият лапшоп. Warp Sprint. Това ще е интересно. Да, Warp Sprint е много готин. Аз в момента съм там. Level 1. Чай сложим бутушките за тичане. Опа, аз съм ги махнал. Така. В друг клип ще покажа спринта, защото сега много не ми занимава. Warp Trade. Warp Trade. Това са кабинки, които си пренасят айтеми и така нататък. Продават си. И се продават. Доста хубаво е направено. Браво на оунърите. Браво наистина, много интересно. Това беше от мен за сега. Довиждане. Абонирайте се, ако ви е харесал клипа. И едно пръстче нагоре. Чао, чао.